Meter în zaire pentru că de emoție a fost azi tehnică, nu vom face desfinatul să mai se gândim despre drag și neosărbă. Работещи хора на трудов договор също могат да се включат в отрядите след писмено разрешение на работодателя. Освен чрез заплащане, доброволците ще бъдат стимулирани и като бъдат освобождавани от данъци. Очаква се броя да достигне няколко хиляди души и да станат част от системата за спасяване в началото на следващата година. Забити ли новините, да не става това. Правителството е предложено президента да награди по смъртно, що е дължа краткост, първа степен, планен закон, българи на който загина при спасяването на тъй годишни дете от удавна в Великобритания. В крайна сезона на него приятел се разходва да сплажа на ръчко и бедъл, когато човек желава да за помощ. Детето е отнесено в течение, беше с жанки българи на съсъдна на водата. Хиляди детето и до тогава на града на майка са на водата от нашия самия пламен. Сегашният потом ще получи еднократна финансова помощ. Премиерът коментира, че максимумът, който държавата може да даде на третите населени и също ви почет и преклонение пред неговия отзив да спаси чувств за сметта на своя собствен живот.